Paul said that you can receive the grace of God in vain. Апостол Павел казва, че може да не получите Божията благодат на празно. So we as a people of God must know how to capture grace И така като Божии хора, ние трябва да знаем как and да move in what Peter said, the multiplication of grace. да вземем тази благодат и да направим така, че тази благодат да се умножава в живота ни. Paul called it growing in grace. Апостол Павел го нарича да растем в благодатта. The grace revolution Революцията на благодатта is actually the fifth industrial revolution. всъщност е петата индустриална революция. We are living in the fourth industrial revolution. Ние живеем в четвъртата индустриална But революция the сега. fifth one is about grace. Но петата е за благодатта. It's a supernatural substance of God. Това е свръхестествената And субстанция на there's Бога. plenty all around us. И има много налично около нас. But you need to know how to capture it. Но трябва да знаем как да я вземем. And already we have spoken about some ways to capture grace. И ние говорихме преди за някои от начините, по които да получим благодат. This afternoon we spoke about apostolic culture. И този следобед говорихме за апостолската култура. How we shift from our culture into kingdom culture, Как да мигрираме от нашата култура към Божията култура, which is apostles' doctrine, fellowship, breaking of bread and praise. която е апостолското поучение, общението, разчупването на хляба и молитвите. And the Bible says great grace came upon them all. И Библията казва, че като вършиха това, голяма благодат слезе върху тях всички. The first century church had great grace Църквата през първи век имаше голяма благодат, because they shifted from their culture into kingdom culture. защото те мигрираха, преместиха се от тяхната култура, придвижиха се в Божията култура. In fact, the kingdom of God is righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. Всъщност, Божието царство е правда, радост и мир в Святия Дух. There's no righteousness without apostles' doctrine. Няма праведност без поучението на апостолите. There's no fellowship without peace. Няма общение без мир. There's no joy without the table of the Lord. Няма радост без Господната трапеза, There's разчупването на no хляба. prayer without the Holy Ghost. Няма молитва без Святия Дух. That's why all of them are linked to the kingdom of God. Ето защо всички те са свързани с Божието царство. And what we need today is clever spiritual engineers and architects И това, от което имаме нужда, е мъдри архитекти, строители, to teach us how to shift from our culture into kingdom culture. които да ни научат как да се придвижим от нашата култура в Божията култура. Very easy to mix cultures. Много е лесно да смесим културите. And as a result of mixing cultures, И като резултат от смесването на културите, we suffer with grace deficiency. страдаме поради тази причина, че смесваме културите, страдаме от дефицит, недостиг на благодат. And we lose the over 100 benefits of grace. И загубваме около 100 ползи от благодатта. And the book of Lamentations Книгата Плач Еремиев is about loss of dominion because of loss of grace. се отнася за загубата на господство, защото е имало загуба на благодат. When the temple was destroyed, Когато храма беше разрушен, the culture of the kingdom was destroyed. културата на царството беше разрушена. And the book of Lamentations concludes. И книгата Плач Еремиев We have свършва така. become orphans Ние станахме and сираци widows in our own land. и вдовици в нашата собствена земя. That's a loss of dominion. Това е да загубиш господство. In many cities that we go to, И много градове, в които ходим, Christians are no longer in dominion. християните повече нямат господство, не They are being- управляват градовете. They are being dominated. А над тях бива упражнявано управление от светски хора. They are weak. Те са слаби, They are languishing in poverty. християните се борят с бедност постоянно. There's no rulership. Няма управление, няма господство, There's no dominion. няма издигане. They only understand the first Reformation, Трябва да разберем първата реформация, the priesthood of all believers. свещеничеството на всички вярващи, But they have not come into the second level of grace, но не разбират втората част
от which реформацията, is the kingship of all believers. която е царствеността на всички You must вярващи. know that you are a king priest, Трябва да знаете, че сте царско свещенство, designed to rule in the midst of your enemies. създадени да управлявате посред вашите But врагове. Romans 5:17 says we rule through grace. Римляни 5:7 казва да управляваме чрез благодат. And so our whole assignment in our church journey И всички тези задачи, които имаме в нашето пътуване в църквата, must be how to get more grace трябва да ни показват как да печелим повече благодат and move through multiple levels of grace. и да се движим в тези много нива на благодат. Very quickly, the second way to access grace Много бързо ще спомена втория начин, по който се сграбчваме благодат. is through humility. Това е чрез смирение. The Bible says God resists the proud, Библията казва, Бог се противи на горделивите, but He gives grace to the humble. но на смирените дава благодат. And the Bible says, humble yourself. И Библията казва, смири себе си. So we must be skillful in knowing how to humble ourselves. Така че трябва да развием способности, чрез които да можем да смиряваме себе си. Humility has multiple meanings. Смирението има много значения. It is transparency. Това е прозрачност, It is the agape love of God. това е Божия вид любов, It is агапе, having a repentant attitude, да имаш отношение на покаяние, esteeming others better than ourselves. да почиташ другите повече от себе си. Humility is meekness. Смирението е Meekness. Non-retaliation. да не се гордееш, мекота в сърцето. Humility is obedience. И също смирението е покорство. Humility is serving others. Смирението е да служиш на другите. This is how we multiply grace. По този начин преумножаваме благодатта. When the prodigal son humbled himself, Когато блудният син се смири, he received a second installment of grace. той получи още веднъж, за втори път, благодат в живота си. When Nebuchadnezzar humbled himself, Когато Навуходоносор се смири, he was restored to his kingdom. той беше възстановен в When царската си позиция. Manasseh humbled himself, Когато Манасия се смири, he had a significant restoration in his life. той получи значително възстановяване в своя So, живот. so there is a grace dimension that can be earned. Има измерения на благодата, които могат да се спечелят, да са награда. This goes against the grain of traditional theology, И това противоречи малко на традиционната теология, which just taught that grace is unmerited. която казва, че благодата е подарък, а не награда. But they were talking about salvation grace. Но те говорят за спасителната благодат. This is the reason that not all believers are equal. Тази е причината, поради която не всички вярващи са равни. This is the reason that not all pastors are equal. Това е причината, поради която не всички пастори са равни. Some have more grace than others. Някои имат повече благодат в живота си от други. I know of pastors when they pray for the sick, Аз знам пастори, които, when they pray for the sick, когато се молят за болни, they get healed. болните се изцеляват. And I know of other pastors when they pray for the sick, И познавам други пастори, когато се молят за болни, the people die. хората умират, болните. It's a difference of grace levels. Това са различни нива на благодат. Even the people recognized that Samuel was different. Дори хората, обикновените хора разбираха, че пророк Самуил е различен от They другите пророци. recognized he had a higher level of grace. Те разпознаха, че той носи по-голяма благодат върху себе си. And therefore they said, no, you pray for us, Samuel. И затова те казаха, пророк Самуиле, ти се моли за нас. You stand in the gap for us. Ти застани в пролома за нас. Even Moses had a higher level of grace. Дори Моисей имаше по-голяма благодат, по-високо ниво Paul had a благодат. higher level of grace than many of the other apostles. Апостол Павел имаше повече благодат от много други апостоли. He wrote 2/3 of the New Testament. И той написа около 2/3 от книгите в Новия Завет. So humility is key to capturing grace. Смирението е ключ да приемеш благодат в живота си. It will take me very long to talk about that subject. Много дълго можем да говорим върху този предмет, But I just want to give you some seed thoughts tonight. но просто искам да ви дам някои мисли тази вечер. So you'll have to listen to this message a couple of times.
И по тази причина ще трябва, може би, да чуете това послание няколко You пъти. have to sit down and work with it Да седнете и да работите по него, so that you can develop your own antenna така че да развиете вашата собствена антена, to capture more grace. която като я разпънете, да хваща повече благодат и да носи благодат във вашия живот. Another way to access grace Друг начин да имате достъп до благодат is through practical righteousness. е чрез практикуване на праведност. Notice I said practical righteousness, not positional righteousness. Забележете, че казах практикуване на праведност, а не позиционна праведност. All of you have positional righteousness. Всички от нас имаме позиционна праведност. It was imputed to you on the day of your salvation. Това ни беше подарено в деня на нашето спасение. But that positional righteousness must become practical. Но тази позиционна праведност трябва да стане практична в It нашия is живот. called walking in integrity and uprightness. И това се нарича ходене в цялост и в праведност. The Bible says that God gives grace to the upright. Библията казва, че Бог дава благодат на тия, които ходят право. In fact, the correct word that is used Всъщност, думата, която се използва, is no good thing will he withhold from those who walk uprightly. че нищо добро няма да бъде задържано от тези, които ходят право. And grace is a good thing. И благодата е едно от добрите неща. And God will give you more grace И Бог ще ви даде повече благодат, when you begin to walk uprightly. когато започнете да ходите право. Like Joseph in the house of Potiphar. Както Йосиф в къщата на Потифар, He did the right thing when no one was looking. когато никой не гледаше, Йосиф вършеше правилното нещо. And grace was multiplied in his life. И благодата се увеличи в живота му. So even though he went into prison, И дори когато го вкараха в затвора, he still ruled. той все още управляваше. Grace also comes through us through wisdom. Благодата също идва в нашия живот чрез мъдрост. Bible says wisdom Библията казва, will be grace to your neck. че мъдростта ще бъде благодат на шията ти And или на снагата ти. the wisdom dimension of grace И това измерение на мъдростта като благодат delivers us from being stiff-necked. ни освобождава от това да бъдем с корав врат или коравоврати люде. The young prodigal son was a stiff-necked man. Младият син в притчата за блудния син беше коравовратен човек. When he came back to his father's house, Когато се върна в бащиния си дом, his father kissed him on the neck неговия баща го целуна по врата, because it was his neck that got him into trouble. защото всъщност заради коравовратността си той изпадна в проблеми. The very nature of godly wisdom Самото естество на Божията мъдрост delivers us from being stiff-necked, ни освобождава от това да сме коравовратни люде. delivers us from being stubborn, Освобождава ни от това да бъдем инати. the very nature of wisdom of God. Самото естество на Божията The мъдрост. Bible says it gives us Библията казва, че ни дава an ornament of grace венец на благодат. on our heads. На главите ни поставя венец от благодат. That means when you get wisdom, Това се означава, че когато имаш мъдрост от Бога, it's an ornament on your head. това е като венец на твоята глава. That means it increases your intelligence level. Това означава, че това повишава нивото ти на интелигентност, ставаш It умен, multiplies your brain cells. умножава твоите мозъчни клетки. That's why you'll notice Ето защо ще забележите, that little children that come to all the church meetings че малки деца, които присъстват на църковните събрания and part of the Sunday school program of the church, и следват програмата на неделното училище в църквата, they always excel in school. винаги са отлични ученици в училище. This has been the condition even in our own city. Всъщност в нашия град това състояние също е така, по този начин. In our city, they mark down children that go to Sunday school. В нашия град, в нашите училища, в нашия град, те отбелязват тези ученици, които ходят на църква и в неделно училище към църквата. Because they say that children that go to Sunday school are wiser. Защото казват,
Тези ученици, които ходят на неделно училище в църквите, са по-умни. It's an ornament of grace on their head. Тоест, имат венец на благодат върху главата си. This is the power of grace. Това е силата на благодатта. The ornament is an attractive piece of jewelry that you wear. Венеца всъщност е украшение, което привлича вниманието към теб. And grace is the beautiful jewelry that God gives to your head. И Божията благодат е точно това украшение, което Бог слага на твоята So глава. when you receive the wisdom of God, Така че когато приемеш Божията мъдрост, your words will not fall to the ground. твоите думи няма да падат на земята. Your brain cells begin to function much better. Твоите мозъчни клетки започват да функционират много по-ефективно. And like Daniel, you'll be 10 times wiser than this world. И като Даниил ще бъдеш 10 пъти по-мъдър от този свят. That's what wisdom does to you. Това прави мъдростта с теб. Integrity also brings grace into your life. Верността също носи мъдрост, благодат в твоя живот. Sacrifice brings grace into your life. Жертвата носи благодат към живота ти. Bible says the road to Mount Moriah Библията казва пътя към хълма Мория had sacrifices that could not be counted. имаше жертви, които не можеха да бъдат изброени, неизброими. Solomon knew of the secret Соломон знаеше тази тайна, that the more sacrifices there were on the altar, че колкото повече жертви се принасят на олтара, the greater the grace. по-голяма е благодатта. That's why you'll find that when Solomon prayed, Ето за това ще откриете, че когато Соломон се молеше, it was not the same as when others prayed. не беше същото, както когато други се молеха. Bible says the temple was filled with glory, Библията казва, че храма се изпълни с Божията слава so that the priests could not stand to minister. и свещениците не можеха да стоят прави, за да служат. So all men are not equal. Така че всички хора не са равни. To pastors I say this, На пасторите казвам следното. is your altar blood-stained? Твоя олтар изцапан ли е с кръв? What is the level of your sacrifice in the ministry? Какво е нивото ти на жертване в служението? I have been with many men of God С много Божии мъже съм се who срещал, were able to change atmospheres. които могат да променят атмосферата в един град или една държава. I have seen healing proceed in a very powerful way from the pulpit. Виждал съм изцеления, които се случват от амвона, докато някой проповядва по много мощен начин в събранието. I was very intrigued by the level of grace. И аз бях впечатлен от нивото на благодат. One of the pastors that I know of Един от пасторите, които познавам, who had affected millions and millions of people. неговото служение е докоснало милиони и милиони хора по When света. I studied his personal life, Когато аз почнах да изучавам личния му живот, I found that he would spend a minimum of 8 hours a day in prayer. открих, че той прекарва минимум 8 часа на ден в молитва. That was a huge sacrifice. Това е голяма жертва. When I look at the life of Evan Roberts, Когато погледнах живота на Еван Робъртс, who is regarded as a father of the Welsh revival, който е всъщност считан за бащата на съживлението в Уелс, for over 13 years, с повече от 13 години. he would spend several hours in prayer. Той е прекарвал много часове в молитва на ден. So much so that even his landlord evicted him because of causing disturbances in the night. До там, че неговия хазяин го е изгонил от квартирата, защото е причинявал със своите молитви неспокойствие през нощта за I urge другите, you за to go and съседите. read the lives of all these great men and women of God. Всъщност съм изследвал животите на повечето от тези велики мъже и жени на Бога. And you'll see the great sacrifices that they made. И съм видял какви велики жертви са правили в живота си. So grace is not always free. Така че не винаги благодатта се подарява безплатно. Salvation grace is free, Спасителната благодат е безплатна, but dominion grace is earned. но тази благодат, която те издига за да управляваш, Dominion тя струва grace- нещо. There's deconstruction and reconstruction. Управленската благодат може да се конструира и да се деконструира. When you study the lives of Ezekiah and Josiah, Когато изучаваш животите на Езекия и на Йосия, these are two benchmark leaders in the Old Testament.
Това са пътеводни водачи, царе в Стария Завет. that have become patterns for this present Reformation. Те са като ориентири и са станали като модели за тази настояща реформация. The moment they came into position of power, Момента, в който те станаха царе, they destroyed every idol and everything that was against God. те събориха и струшиха всеки идол, всяко високо място и всеки езически олтар в техните царства. And they experienced great downloads of grace. И преживяха голямо изливане на благодат в техния живот. The Bible says of Hezekiah Библията казва за Езекия. was a righteous king. Той беше праведен цар. He even surpassed David Дори надмина цар Давид, by destroying Nehushtan, като разруши Нехуштан, the bronze serpent. тази сребърна змия на кръста. You must understand, no king touched Nehushtan. Преди него, трябва да разберете, че никой цар преди него не се осмели да докосне този символ. King Saul left it alone. King Saul left it alone. Цар Саул го остави. Just to remind you what Nehushtan is. Просто да ви припомня какво е Нехуштан. When the people despised the word of God, Когато хората презираха Словото на Бога better still, when they despised the manna, и презираха манната, God sent snakes to bite them. Бог изпрати змии, които да ги хапят. It's the same thing that happens today, by the way. Между другото, също нещо се случва днес. When you despise the word of God, Когато презреш Словото на Бога, serpents will visit you. змията ще те посети. Demons will visit you. Демони ще те посетят All kinds of problems. и ще ти донесат много проблеми. So God told Moses Така че Бог каза на Моисей to make a bronze serpent да направи бронзова змия and to erect it in the wilderness. и да я издигне в пустинята. So anyone who was bitten by the snake, И всеки, който беше смъртоносно ухапан от when they змия, looked at the serpent, когато погледне на змията, they were healed. те биваха изцелявани So такива хора. everyone began to admire this bronze serpent. Така че всеки почна да се покланя на тази бронзова змия. And Moses could not destroy it. И Моисей не можа да я разруши. Joshua could not destroy it. Исус Навин не разруши този идол. In fact, when they crossed the Jordan River, Всъщност, когато пресякоха реката Йордан, they carried the bones of Joseph те пренесоха костите на Йосиф, and they carried this bronze serpent плюс тази бронзова змия, to go into the promised land. за да отидат в обещаната земя с нея. So this bronze serpent was more powerful than all the people in the Old Testament. Така че виждаме, че тази змия беше по-мощна и по-силна от много хора в Стария Завет. Because it even crossed Jordan to come into the promised land. Защото имаше измрели отвъд Йордан, но змията пресече Йордан и отиде с Божия народ в обещаната земя. When King Saul inherited it, Когато цар Саул я наследи, he allowed it to continue in the tabernacle. той позволи тя да продължи да съществува в David allowed it to скинията. continue. Давид позволи бронзовата змия да съществува. Solomon allowed it to continue. Соломон я остави да просъществува. Rehoboam allowed it to continue. Ровоам я остави да просъществува. Abijah allowed it to continue. Абijah. Овиди я остави Abijah да the king. просъществува. Еровоал след това. Abijah, Asa, Аса, Jehoshaphat, Йосафат. Jehoram. These are not Bulgarian names. Тези не са български имена. Йоарам, Jehoram, Ahaziah, Охозия, Athaliah, Аталия, Joash, Йоас, Joash, Amaziah, Амазия, Uzziah, Йосия, Jotham, Ху? Jotham, Йодам, Йохан, Ahaz. Ахаз. Then there was another king. И след това имаше друг цар. His name was Hezekiah. Неговото име беше Езекия. When he saw this bronze serpent, И когато видя тази бронзова змия, he said, "What is this thing doing in the temple?" той каза, какво прави това нещо в храма? And the people told him, "No, the snakes bit the people." И хората почнаха да се обясняват, ма не, And това Moses е една erected it. змия, която изцелява хората. And he said, when the people looked at it, they were healed. По времето на Моисей, като змия ги охапи, те погледнат на тази бронзовата But змия и те Hezekiah са изцелени. Но Езекия каза, There are no snakes around anymore.
Но няма повече змии тук наоколо. Why do you need this thing? Що ви е нужна тази бронзовата змия? And he broke it into powder. И той я струши на прах. This is called deconstruction. Това се нарича деконструиране. You have to find out what's in your culture that you have brought into the kingdom. Трябва да видиш какво от своята култура си внесъл в Божията култура на And царството. when you destroy it, И когато го разрушиш, you will receive more grace. ще приемеш повече благодат. And the Bible says Hezekiah prospered И Библията казва, че Езекия просперираше. because God was with him. Благоуспяваше, защото Бог беше с него. In your journey in life, В вашето пътуване в живота there are neushtands in our mind. има много нехощани в нашия ум. There are ancient mindsets that we have inherited. Има много начини на мислене, които са неправилни, езически, и ние сме ги наследили. There are imaginations and ideologies in our mind. Има идеологии и образи, които носим в ума си. And as you study God's word, you must be able to cast down these imaginations. И когато изучаваме Божието Слово, трябва да можем да съборим тези идоли. An imagination is an image in your mind. Образа, всъщност, представата е образ в твоя ум. It's an idol that no one else can see. И това е идол, който никой друг не може да види, But it понеже е в must твоя be ум. cast down. Но когато го събориш, And when we take the step of voluntarily dealing with these mindsets, и когато направим стъпката на доброволно справяне с тези неправилни модели на мислене, we receive more and more grace. ние приемаме повече и повече благодат. You also get grace by obedience. Приемаш благодат също чрез покорство. You firstly get grace to obey. Първата благодат е да се покориш. But when you obey, Но когато се покориш, you get more grace. получаваш още благодат. Like the 10 lepers. Като 10 прокажени. One because of his obedience Един заради неговото and his покорство gratitude и заради благодарността си received more grace. получи повече благодат. The blind man that obeyed and went to the pool of Siloam. И този слепец, който се покори и отиде в капалнята Силоам, Received the grace of healing. получи благодата на изцелението си. Obedience is deeply connected to multiplied levels of grace. Покорството е много дълбоко свързано с умножаването на благодата в твоя живот. Another way to access grace Друг начин да имаш достъп до благодат is to get married. е да се ожениш. Bible says that when you are married, Библията казва, че когато се your ожениш, spouse is a joint heir of grace. твоя партньор, брачен партньор е сънаследник на благодата. I have discovered that married people have more grace than single people. Аз съм открил, че женените или семейните хора, брачни партньори, имат повече благодат от тези, които не са женени. Marriage is a good thing. Женитвата е добро нещо. Брак е Marriage добро is нещо. honorable. Това е нещо, което е на почит. Dr. Ronnie and his wife Beulah are married now for 49 years. Доктор Рони и неговата съпруга Бюла са женени за 49 years. 49 години. They're going into 50. Влизат в 50-та си годишнина на брака. And over 20 years we have watched the grace on their lives. И през последните 20 години и повече сме видели каква благодат има в техния We've живот. seen how the grace just increases И виждаш как благодатта се увеличава, to reach out into different and difficult nations. за да се протегнат те да достигнат различни нации, които не са много лесни. As they go into difficult territories И ходят на някои много трудни за достигане територии, together заедно, because of the joint heirship of grace. защото са сънаследници на благодатта. You also get grace by praising God. Също получаваш благодат, като хвалиш Господа. When you lift your hands and begin to praise God, Когато издигаш ръцете си и почнеш да го хвалиш, you receive more grace. почва повече благодат да тече към живота. You can check out Jehoshaphat for that. Йосафат може да проверите, ако искате такъв пример. Jehoshaphat went into the battlefield Йосафат отиде на бойното поле just praising God. и докато отиваше към бойното поле, хваляше Господа. And you should know the story about the great grace that came upon them. И трябва да прочетете историята за това как голяма благодат слезе върху неговия In живот. fact, when you come into the presence of the Lord, Всъщност, когато влезеш в присъствието на Господа, I believe you should not be quiet. вярвам, че не трябва да си тих. The Greeks had 7 different words for praise.
Гърците имат 7 различни думи за хвалене. We must not forget what we learned during the Pentecostal and the charismatic season. Не трябва да забравяме нещата, които сме научили през 50-ния сезон и They taught us how харизматичния to сезон. praise God. Тези сезони ни научиха как добре да хвалим Господа. They taught us how not to be silent in the presence of the Lord. Те ни научиха как да не бъдем тихи в присъствието на Господа. It is very worrying to me that now the church is getting very И quiet. за мен е тревожен факт, че църквата става все по-тиха и по-тиха в днешни дни. There should be great joy in the house of the Lord. Трябва да има велика радост в дома Господен. And that joy must be reflected in the way you praise Him and bless Him. И тази радост трябва да бъде показана и в начина, по който хвалиш и се покланяш на Бога. Praise is a very powerful tool to access more grace. Хвалението е много мощно средство, чрез което да приемеш повече благодат. Faithfulness accesses more grace. Верността също е начин да получиш повече благодат. The Bible says the faithful will abound with blessings. Библията казва, че благословенията ще почиват върху верните. And the fear of the Lord is about accessing more grace. Страха от Господа също е средство да получиш There are повече благодат. over 18 grace blessings for those who fear the Lord. Има повече от 18 благословения на благодат за тези, които се страхуват от Господа. One of the powerful blessings of the fear of the Lord. Едно от най-мощните благословения поради страх от Господа. Bible says you will be called a friend of God. Библията казва, ще бъдеш наречен приятел на A level of Господа. great intimacy, like how Abraham was a friend of God. Както Авраам беше приятел на Бога. Besides being the son or all the other things that we Освен know, това, че беше син и всички други неща, there's a които беше, level of friendship that you can have има with ниво God. на приятелство, което може да имаш с Бога, ако се страхуваш от Бога. And in this level of friendship, И в това ниво на приятелство, God said, "Can I destroy that city without talking to my friend Abraham?" Бог каза, не мога да разруша този град, God без първо да поговоря с моя приятел Авраам. God will reveal to you secret things. Бог може да ти открие тайни неща. Multiple dimensions of grace benefits. Има множество нива на благодат. But just yesterday and today, И вчера и днес we are dealing with the grace that comes through apostolic connection. се занимаваме с благодат, която идва чрез апостолски връзки. Of how grace comes to you when you connect to your pastor. Или как благодата идва към твоя живот, когато се свържиш с твоя пастор. You begin to see your pastor or leader. Започваш да виждаш своя пастор или лидер, Not just as a pastor, не просто като пастор, but as a father. а като баща. And the word father means И думата баща означава nourisher. този, който храни. The word means one who feeds you. Думата означава някой, който те храни с The храна. book of Malachi concludes that God is turning the heart of the fathers to the sons. И книгата на пророк Малахи свършва с, че Бог ще обърне сърцето на бащите към чедата And the heart of the sons to the fathers. и бащите на синовете към бащите. And if И that- сърцата на синовете към бащите. If that does not happen, Но това не се случва. the Bible says the curse will prevail. Ако това не се случи, Библията казва, че върху земята ще има проклятие. What is the curse? Какво е проклятието? The curse is a loss of dominion, Проклятието е да загубиш господството си. loss of rulership. Загуба на позиция на управление. You start having strife and contentions. Започваш да имаш борби и битки. Everything you do fails. Всичко, което правиш, се You проваля. experience poverty and exploitation, Почваш да живееш в бедност и другите да се възползват от теб. demonization and disease. Демонизация и заболявания. So it is very important to see that the curse responds to the connection. Така че много е важно да видиш, че проклятието се разчупва чрез правилни връзки. The curse does not respond to prayer and fasting. То не се разчупва с пост и молитва. The curse responds to the connection. Проклятието бива разчупено чрез правилни връзки, It's взаимоотношения. very important Много е важно that the dynamics and structure of our churches change. да променим динамиката и структурата, по които функционират нашите църкви. That the pastor must not just be seen as a set man.
на пастора да не се гледа просто като поставен човек, but as a father of our souls. а като баща на домочадие. Of course, he is not the heavenly father. Разбира се, той не е небесния баща. He is the representative father. Той е представлява небесния баща. This is destructive to the clergy, laity model of the church. Това разбива поучението за модела свещеник-миряни. So the clergy, laity model has failed the people of God. Този модел проваля Божиите хора. You'll find that those institutions are now shutting down and being reduced in numbers. Ще откриете, ако изследвате, че тези институционални организации намаляват по численост и затварят някои от сградите си. All over the world. По целия свят. We're seeing the clergy, laity model being judged. Този модел свещеник-миряни виждаме да бъде осъден от Господа. The second model that God is destroying at this moment. Втория модел, който Бог събаря в наше време, is the CEO spectator model. Е изпълнителен директор наблюдатели. Where the pastor is the CEO of the church. Когато пастора е изпълнителният директор на църквата. And the people are spectators. А хората просто идват да гледат шоу. This is a business model of the church. Това е бизнес модел, който е вкаран в църквата. It has failed because it cannot produce disciples. Но той не може да произведе ученици. The third model. Третия модел is a father-son model. Е модела баща-син. It is not about a father controlling his sons. Това не е бащата да контролира синовете си. It is about a father wishing for his sons to be better than himself. Но е модел, в който бащата желае неговите синове да бъдат повече от това, което е той. The model is the Elijah-Elisha model. Библейския модел е Илия-Елисей тип взаимоотношение. Elisha inherited the double portion. Елисей наследи двойна порция помазание. In fact, he did twice as many miracles as Elijah. И в Библията са описани 2 пъти повече чудеса, които Елисей извърши, отколкото Илия. The father-son model is about producing another generation that is better than us. Моделът баща-син ще произведе следващо поколение синове, които са по-добри от нас, бащите. It is not the shepherding model of the United States. И това не е пастирския модел, който идва от Съединените щати. That was another failed model. Това е друг провален модел. And thank God for people like Derek Prince. И благодарим за хора като Дерек Принс. And I think it was Lester Sumrall. Lester Sumrall. И мисля, че друг човек, за който благодарим на Бога, е доктор Лестър Самрал. Who publicly repented for that model. Които публично са се покаяли от този модел, който са следвали. Because in that model it called the shepherding movement. Защото този модел, наречен пастирското движение, the fathers ruled over their sons. Бащите господстват по неправилен начин върху синовете. Instead of equipping and training their sons to become better. Вместо да екипират синовете си и да ги обучат как да станат по-добри. So this connection between father and son. Така че тази връзка баща-син is a very important part of church building. Е много важна част от строежа на една църква. There are many theologians that have written some very nasty things about the father-son Weinstein. Много теолози има, които са написали отвратителни неща относно модела баща-син. The book I wrote was a rebuttal to these theologians. Мехът баща-син, книгата, която съм написал, беше оборване на някои от техните твърдения. There are theologians that operate from intelligence. Има теолози, които упражняват теологията си от интелектуално ниво. But not from the presence of the Lord. Но не от присъствието на Бога. So when I showed some theologians, и когато показах на някои от тези теолози, the templates in the Old Testament, че в Стария Завет модела I said you have the model of Elijah and Elisha. Е тип модел Илия Елисей взаимоотношение. Elisha related to Elijah as a father. Елисей се отнасяше към Илия като към баща. And the New Testament, и в Новия Завет, where Timothy was called a like-minded son, Тимотей беше наречен
син, който е на един ум с апостол So Павел. these models are in the Bible. Тези модели са в Библията. So I asked the average theologian, Така че аз попитах тези теолози. if it's not father and son, Ако не е модела баща-син, what model are you promoting? какъв модел вие, как се казва, предписвате? Then you want a return to the institutional model of clergy and laity. И те ми отговарят нещо, което ни връща към модела свещеник-миряни. And Jesus called it Nicolaitanism. А Исус нарича това Николаизъм. So Paul affirmed to the church Така че апостол Павел казва на църквата, that he was the father of the Corinthian believers. че той е духовен баща на коринтянските вярващи, вярващите от Коринт. He said, you have 10,000 instructors, Каза им, дори да имате десетки хиляди инструктори, but few fathers. имате един баща. And he says, in the gospel I have begotten you, and you have become my sons. И той каза, аз ви придобих чрез Евангелието и вие станахте мои синове, мои чеда. So I can't understand why this is so difficult for people to understand. И аз не мога да разбера, защо това е толкова трудно за някои хора да го разберат, That this is a model for the church, че това е модела за църквата. for us to build accurately. Ние, за да можем да градим акуратно, So it's very important to know how that connection takes place. трябва да разберем, че е много важно как тези връзки се случват. And because that connection is not taking place, И понеже такива връзки не са се случили, the grace is not transmitted. благодатта не е с такава изобилна мярка. I already shared with you 7 ways to transmit the grace. Вече споделих с вас 7 начина, по които One да имате is- достъп до благодат. One is to live under your father's proclamation. Един от тях е да живеете чрез Словото, което бащата снабдява във вашия You can go живот. and listen to the tape. Ще трябва да чуете записите. Second way is through your father laying your hands upon you. Втория начин е бащата да положи ръце върху теб. The third way is through covenant. Третия начин е чрез заветни взаимоотношения. You saw the people entering into covenant with David, Както хората дойдоха и Called bone направиха of завет bone. с Давид. called bone of bone and flesh of flesh. Кост от моята кост и плът от моята плът. And how they received grace to overcome the Jebusites. И как те приеха благодат, чрез която победиха враговете. And then I shared with you how to dwell near your father's grace И след това говорихме за това как да обитавате в близост с вашия духовен without баща, getting in the way. но без да му се пречкате. Then I shared with you how to cooperate with your И след spiritual това father. ви казах как да съработвате заедно с вашия духовен баща. And I shared with you about how to abound in gratitude. Говорихме как да живеем в благодарност. All those mentalities allow you to capture the grace that is in your father. Всички тези начини помагат на вас да издърпате благодат към вашия живот от живота на вашия духовен баща. So I've been doing these conferences many places. На много места съм правил такива конференции. And oftentimes people stand up to fight. И много често хората стават и опонират Словото. But thank God it hasn't happened in Bulgaria. Слава на Господа, още това не се е случвало в България. I remember I was in one city Спомням си, бях в един град. and one man stood up. Един човек се изправи He said, I don't submit to man. и каза, аз не се покорявам на никой човек. I'll only submit to God. Само на Господа се покорявам. And I said, you are not greater than Jesus. И аз му казах, значи ти не си по-велик от Исус. Because Jesus submitted to John the Baptist. Защото Исус се покори на Йоан Кръстител, Submitted to a man. който беше човек. And the heavens opened. И тогава се отвориха небесата над него. You don't learn how to submit to a man. Ако не се научиш как да си покорен на The човек, heavens above you will be shut. небесата над теб ще бъдат затворени, And заключени. grace will not flow into your life. И няма да тече благодат към твоя живот. Yes, you may be saved. Да, може би ще си спасен. When you die, you'll go to be with the Lord. Когато умреш, може би ще отидеш But да бъдеш с while you are Господа. on the earth, Но докато си на земята, you will not experience dominion power. няма да преживееш силата на господството в You will живота not си. rule. Няма да управляваш в Your живота си. enemies will rule over you. Враговете ти ще управляват I над want теб, to- ще владеят I над want теб. to deal with this last session
И в тази последна сесия to talk to you about искам да ви говоря the last method to access grace. за последния начин, чрез който да имате достъп за благодат. That is to know how to invest in the carrier of grace. Това е да знаете как да инвестирате в съда, който носи благодат до There's a живота. very powerful story in the Old Testament. Има една много силна история в Стария Завет, It talks about a woman called the Shunammite woman. която говори за една сунамка, жена She сунамка. saw this man going past a house. И тя видя един човек, който се разхожда покрай къщата и минава насам, So натам. she would invite him to a house to give him some food. Така че тя го покани един ден в къщата си да го нахрани. One day she told her husband, И един ден тя каза на мъжа си: I discern that this is a holy man of God. разпознавам, че този е свят мъж на Бога. Let us build an upper room for him. Нека да направим горница, горна стая на нашата къща So in collaboration with her husband, и заедно she built an upper room. с съпруга си те изградиха тази горница, горна стая на тяхната That's къща. a very powerful prophetic symbol of how you invest in grace. Това е много силен пророчески символ как инвестираш в носителя на благодатта. Whenever you discern grace, Когато разпознаеш човек, който носи благодат, make sure you position it above you. направи така, че да го позиционираш над себе си. Make sure you know how to come under it. Увери се, че знаеш как заставаш под него. There are too many people when they see grace, Има много хора, които когато видят съд носещ благодат, they don't build an upper room. те не съграждат горница. They build a basement Те изкопават мазе, so they can keep grace under their feet. така че да сложат носителя на благодат под техните нозе. Now, I've been sharing this for many years, Много години споделям тази and история I feel repetition is very important и усещам, че повторението е много важно, because people forget very quickly. защото хората много бързо забравят. You have to hear something about 10 times Трябва да чуеш нещо около 10 пъти, before it gets internalized. преди да можеш да го смелиш добре. If you want to memorize a scripture, Ако искаш да запомниш определен стих от you have Библията, to repeat it in your mind 150 times. трябва поне 150 пъти да си го повториш на ум. There are certain things that I have repeated in my mind 300 times. Има определени неща, които аз съм повтарял на ум на себе си над 300 пъти. So it's engraved in my mind. Така че вече е вкопано, гравирано в моя ум. So I can't forget it. И аз не мога да го забравя такова нещо никога. So these are elementary principles that you have to engrave in your mind. Това са елементарни принципи, с които можете да направите ума си по-добър. And one of them is to invest in grace. Един от тях е да инвестирате в благодата. Whatever you celebrate, it will come to you. Каквото се научиш да почиташ, това ще дойде в твоя живот. Reception determines your reward. Приемането определя наградата ти. And when she positioned grace above her, И когато тя постави благодата над себе си, the grace flowed into her family. благодата протече към нейното семейство. And you know the grace benefits that came into her family. И знаете тези ползи от благодата, която дойде в нейното семейство. She got things she didn't ask for. Тя получи неща, за които дори не беше искала. She was delivered from her infertility. Беше освободена от своята стерилност. When her son died, the grace still worked. Когато сина й умря, And she благодата все още работеше. And she experienced resurrection power. И тя прие сина си възкресен. She was warned before everyone else of the coming famine. Тя беше предупредена преди всички други от нейната страна And years за идващия глад. And years later, the grace still worked. И години след това, благодата все още работеше в живота й. In that the land she lost during the famine И земята, която тя загуби по време на глада, was restored to her. и беше върната. Grace is a powerful thing. Благодата е много мощно нещо. It's totally supernatural. Това е свръхестествено. It will give you unfair advantage over this world. Тя ще ти даде нечестно предимство
пред този свят. 9 out of 10 Christian businesses 9 от 10 християнски бизнеса fail се провалят, because they don't know about the rules of grace. защото те не знаят тези правила за They получаване на don't know благодат. how to multiply grace. Не знаят как да преумножат благодатта. They don't know how to invest in grace. Не знаят как да инвестират в благодат. And they don't know how to honor grace. И не знаят как да почитат благодат. How do you honor grace? Как почиташ благодатта? Firstly, you must believe that grace carrier. Първо, трябва да вярваш в този съд, който носи The благодатта. Bible says, believe God's prophets and you will prosper. Библията казва, вярвайте в Господните пророци и ще благоуспявате. Secondly, you must identify Второ, the трябва, value of the grace carrier in your life. трябва да определиш или да можеш да видиш ценността, която този съд на благодат носи в живота ти. It is a private covenant that you make with the grace carrier. Това е личен завет, който сключваш с носителя на благодат. You need to know how to make sacrifices for the grace carrier. Трябва да знаеш как да правиш жертви за носителя на How благодат. to honor the grace carrier. Как да почиташ съда, който носи благодат. How did Anna receive grace? Как Ана от Стария завет получи благодат? Although she was called a drunken woman by a pastor, Нейният пастор или свещеника я нарече пияна жена, she still called him Lord. но тя му отвърна господарю And she received the grace of a child. и получи благодат, която й донесе желаното дете. It's the same with the Syrophoenician woman. По същия начин е сирофиникянката. When Jesus called her a dog, Когато Исус и каза, че е куче, she still responded by calling him Lord. тя му отговори, но господарю, и продължи изказването си. She received the grace of healing for her daughter. И тя получи благодатта, за да бъде дъщеря и изцелена. Even the centurion received grace because of the principle of honor. Дори стотника получи благодат заради принципа, че почита благодатта. He said to Jesus, you don't have to come to my house. Той каза на Исус, не е необходимо ти да идваш в моя дом. Just speak the word and my servant will be healed. Просто изпрати словото си и моя слуга ще бъде изцелен. And Jesus called his honor faith. И Бог нарече тази почит вяра. And there was an automatic release of grace. И автоматично се освободи благодат. The Bible says, obey those who have the rule over you. Библията казва, покорявайте се на вашите управници. When you bring yourself under the submission of your pastor, Когато се покориш на пастора си, grace flows into your life. благодат се излива в живота ти. People find it very difficult in the 21st century В 21 век хората намират това за доста трудно, to submit to the pastor. да се покорят на пастора си. Once they start going to university Когато тръгнат да учат в университет, например, and get exposed to humanism, secularism, and postmodernism, и бъдат подложени на идеологиите на светщината, хуманизма и постмодернизма, they lose the culture of the kingdom. те оставят културата на царството. This does not happen to a Jew. Това обаче не се случва никога с един евреин. It does not happen to a Muslim. И мюсюлманин никога няма да направи това. But somehow it happens to our Christians. Но някак си това се случва на нашите They християни. grow up in Sunday school. Те израстват, биват отгледани в църквата и в неделното училище към They grow up църквата. in our church. Израстват в църквата The moment they go to university, и момента, в който отиват да учат в they университета, lose the culture of the kingdom. оставят културата на царството. And they think that because they have now become doctors and professors, И си мислят, че понеже сега вече са станали доктори, професори, that they are safe. са спасени Do you know the best cardiologist in South Africa? и са в безопасност. Знаете ли за най-добрия кардиолог в Южна Африка? The dean of the faculty of cardiology Декана на кардиологическия факултет. committed suicide Той се самоуби a few months ago. преди няколко месеца. Just 2 months ago. Преди 2 месеца всъщност. Another renowned cardiologist in Durban. Another renowned cardiologist Друг много известен кардиолог в Дърбан committed suicide. се самоуби. Many of these people are brought up in church environments. Много от тези хора са всъщност израснали в църковно обкръжение. And sadly, when they get hyper educated, И
И за жалост, когато са завършили висшето си образование, they lose the connection with grace. са изгубили връзката си с благодата. I want to say to you that within the next 2 to 3 years, Искам да ви кажа, че в следващите 2-3 години suicide is going to be a pandemic in Europe. самоубийството ще бъде с пандемични размери в Европа. Because depression is already a pandemic. Защото депресията вече е пандемия в And Европа. a lot of it is because the people who brought up in church, И това се случва, понеже хората израстват в църковно обкръжение lost their connection with grace. и в църковна култура и загубват после връзката си с Do you know благодата. that Elvis Presley grew up in the church? Елвис Пресли, знаете ли, че също е израснал в църква? What's that lady's name? Uh, Whitney Houston brought up in the church. Уитни Хюстън, израснал в църква. Michael Jackson. Майкъл Джексън. Look at how they ended. Вижте какъв беше край им. It's only when you come to that age, Само когато стигнеш до тази възраст, you find that the ladder is on the wrong wall. разбираш, че стълбата всъщност е на грешната стена. Climb right to the top, Изкачваш се право на покрива and you find it is empty. и откриваш, че там няма нищо. You lost your connection with grace. Загубил си връзката си с You gotta know благодата. how to be connected and how to honor grace. Трябва да знаеш как да бъдеш свързан и да почиташ благодата. Yes, the carrier of grace will make some mistakes. Да, разбира се, човека, който носи благодата, ще направи някои грешки. Sometimes you may be needed to cover the nakedness of your pastor. Понякога може би има нужда да покриеш голотата на твоя You пастор. must know how to be kind to the carrier of grace. Трябва да знаеш как да бъдеш учтив и добър с носителя For на you to благодата. access the grace of your spiritual father, За да имаш достъп до благодата, която твоя духовен баща носи, you must know how to support the carrier of grace. трябва да знаеш как да подкрепяш и The да Bible tells помагаш us на носителя на благодата. in Exodus 17, В Изход 17 глава Библията ни казва, in fact, it tells us the Amalekites came to attack the Israelites. че амаличаните дойдоха да атакуват Израел. There is no curse without a cause. Няма проклятие без There причина. was a reason why the Amalekites attacked them. И причината, поради която амаличаните атакуваха, If you read Exodus chapter 16, it tells you why the Amalekites attacked them. причината всъщност е описана в Изход 16 глава. Защо амаличаните атакуваха Израел? People were fighting with Moses. Хората спореха с Моисей. They were murmuring and cursing him. Проклинаха го и мърмореха срещу него, When you come плакваха се to от него. Exodus 17, И в Изход 17 глава, следващата глава, Bible виждаме, says the Amalekites attacked. че амаличаните атакуваха народа на Израел. An Amalekite is a highly specialized demon. И амаличаните, всъщност, това представлява един It has several meanings. много способен демон с много способности. One of the meaning is one who dwells in the valley. Едно от имената е In the valley. един, който обитава долината. So the Amalekite takes you out of the mountain into the valley. Така че амаличаните те свличат от планината долу в долината. You're able to take you from the joy that you're experiencing on the mountain Могат да те вземат от тази радост, която изпитваш на върха на планината, to the depression in the valley. и да те завлекат в депресията на долината. Another meaning of Amalekite Друго значение на амалечаните is that it is a strangler of the people. е някой, който удушава хората. You know what strangulation is? Знаете ли какво е удушаване? It is squeezing your chest Така да притиснат so all the breath leaves you. гръдният ти кош, че целият въздух да ти излезе This is how the python kills you. и да не можеш да дишаш. По този начин питона те убива всъщност. Също. Squeezes your chest Стяга гръдният ти кош, and pushes the air out, избутва въздуха извън твоя гръден кош and so you can't breathe in anymore. и те е стегнал така, че ти не можеш да го разпънеш пак и да It's the дишаш. same way that the black mamba kills you. По същия начин черната мамба те убива. What its toxin does, Нейната отрова it paralyzes your intercostal muscles. парализира мускулите, които са между the ребрените на гръдния ти кош. So the air that escapes, Така че въздух само излиза you can't breathe it in again. и не можеш да го вдишаш отново. So death is by asphyxiation, Така че смъртта е чрез асфикция или задушаване. suffocation. Задушаване.
And if you look at Europe right now, И ако погледнеш на Европа в момента, there's a suffocating spirit. има дух, който задушава европейците. When you look at the church in Europe, Когато погледнеш църквата в Европа, there's a lot of sadness and depression. има много тъга и депресия. A lot of people are leaving the churches. Много хора напускат църквите. They are strangulated. Те са удушени. A lot of them have turned away from God. Много се обръщат гръб на Бога. If you go and look at France, Ако погледнеш Франция, например, I think France is officially a pagan nation. мисля, че Франция е официално езическа нация. Many other European nations are becoming pagan nations. И много останали европейски нации стават езически When the нации. Christian population diminishes to a certain level, И християнското население спада до определени много ниски нива. it becomes a pagan nation. И тогава нацията става езическа So нация. the laws begin to change И законите почват да се променят. to favor paganism, humanism, and secularism. И почват да бъдат в полза на светщината, хуманизма. So the Amalekite has come against Europe. Така че амеличаните са атакували Европа. So let's look at how they handled it. И как да се справим с това? The Bible says that Moses went up and positioned himself on the hill. Библията казва, че Моисей отиде и позиционира себе си на хълма. That's the first thing that needs to take place. Това е първото нещо, което трябва да се случи. The leaders of the church must take their position. Лидерите на църквите трябва да се позиционират They, правилно. they must lead from the top, Трябва да ръководят от планината, от not lead хълма, from the bottom. не от подножието. They must hear from God and lead. Те трябва да чуват от Бога и така да водят. They must tell us what God is saying. Трябва да ни казват какво Бог говори. They must occupy their positions as leaders, Трябва да заемат позицията си, мястото си като лидери, appointed by God, назначени от Бога. and forget about democratic decisions И да оставят демократичните избори. and look to the people to make decisions for the church. И да погледнат хората и да почнат да взимат решения за църквата. A pastor or a leader must know that he is called by God to lead. Пастора или лидера в една църква трябва много ясно да осъзнава, че той е And призван he has- от Бога да води. He has multiple prerogatives. Има много начини. He has the authority to appoint. Той има власт да посочва. He has the authority to relate to other pastors and to bring them in. Той има възможност да се свързва с други пастори и да ги въвлича в нещата. He has the authority to gather the body, Има властта да събира тялото. authority to establish the budget, Има власт да определя бюджета. authority to oversee the congregation, Има власт да надзирава събранието. and the authority to sanction and veto. И власт да коригира и да освещава. So he has some very serious prerogatives that have been given to him by God. Така че има някои много силни прерогативи или неща, които той може да прави, дадени му от Господа. He is not a chairman appointed by the people. Той не е просто кмет, избран от хората. Europe has got to get back to that. А Европа се връща точно там. A lot of pastors are just employees. Много пастори са просто наемници на работа. And pastors don't understand the authority as a God-appointed one. И пасторите не разбират властта, която имат като Moses поставени от occupied Бога. that position. Моисей се позиционира на правилното място. And then Moses sent Joshua into the battlefield. И след това Моисей изпрати Исус Навин на бойното поле. There was clear delegation of authority. Това беше делегиране на власт. There are those who are called to lead. Има тези, които са призвани да There are водят, those who are delegated to operate in the ground. и тези, които са призвани да оперират, да извършват операциите на земята. The Bible tells us that Moses held the rod up in his hand. И Библията казва, че Моисей издигаше жезела с ръката си. And as his hand was raised up, И тъй като държеше ръката си вдигната, the Bible tells us that Joshua was winning. Библията казва, че когато ръката му беше издигната, Исус Навин But печелеше every time his hand битката. fell down, Но когато ръката му се уморяваше и падаше долу, the Amalekites were winning. амалечаните надделяваха. It is very important to see how important it is to support the leader Много е важно да видите колко е важно да подкрепете лидера and to celebrate the one sent by God.
и да почитате този, който е изпратен и I поставен от think this is Бога. a very important principle to defeat the Amalekites. Мисля, че това е много важен принцип да бъдат амалечаните So I'm победени. going to ask Krum to just come to the front for a few Бих minutes. искал да помоля Крум да дойде тук отпред. Okay, you come and stand here, Krum. Може ли тук да застанеш? Where's the drumstick? Къде е тази пръчка за биене на барабаните? This drumstick is the authority of God. Това е властта от Бога. And it's been given to Krum. И е била дадена на Крум. It's a rod of God in his hand. Това е жезъла на Бога в ръката. With this rod, С този жезъл he protects the sheep against lions and bears. той пази овцете от мечки и лъвове. He also parts the shrubs so the sheep can walk safely. И също разделя препятствията, разпръсва храстите, за да могат овцете да минат With безопасно this по пътеката. rod, he destroys the snakes. Също убива змиите с този жезъл. It's a highly specialized rod. Това е много специален жезъл. It's the rod that has been given to him by the Lord. Жезъл на управление, който му се дава от Господа. These are the prerogatives of the leader of the church. Тук са властите, заключени в лидера на църквата. Every time his hand was up, Всеки път, когато ръката му е издигната, Joshua was winning. Исус Навин побеждава. When his hand came down, Когато ръката му се the уморява и се Amalekites were смъква, winning. амалечаните почват да наделяват. Then two of his elders, Aaron and Hur, Тогава двама от неговите стареи, saw what was happening when his hand was up. Араон и Йора, So they quickly came by his side. Хор, They quickly came by his side. бързо идват при Моисей. I'm going to ask Ralph and Dr. Ronnie to come. Искам да поканя доктор Рони и Ралф да Because дойдат, these are some of my best supporters in my own защото country. това са едни от най-добрите ми хора, които най-добре ме подкрепят в моето служение. These men never fight me for 20 years. За 20 години никога не са ме предавали. They look for every opportunity to lift my hand. Те търсят всяка възможност да ми издигнат So these ръцете. are true Aarons and Hurs. Това са истински Арон и Йор. When they saw И те виждат, their hand come down, че виждат, че му пада ръката, защото се е уморила. no one told them. Никой не им е казал They нищо. quickly went and lifted his hand. Те бързо отиват и му издигат ръцете. Notice they only lifted his hand. И когато му издигнат ръцете, They didn't take the rod out of his hand. не вземат жезела от ръката му. This is what's happened in the churches today. Това се случва в църквите днес. Elders come into the church Стареите идват в църквата and they pull the rod out of the set man's и hand. издърпват жезела от ръката на поставения човек. Other people come and they put their hands in his back pocket and take away all his money. Други хора идват и докато са му дигнати ръцете, те му пребъркват джобовете и му крадат парите. But they meant to support him. Но се има предвид те да го подкрепят. And when the battle was getting intense, И когато битката става много they went ожесточена, and brought a stone. They brought a stone те носят един камък and they made Moses sit on the stone. и слагат Моисей да седне на камъка. Aaron and Hur knew how important it was, Араон и Йор знаеха колко много е важно so that the man of God can rest. Божия човек да почива. They were to ensure that he would rest on the rock, Те искаха да се уверят, че той ще почива върху канара. and the rock is Christ. А канарата е Христос. Both the elders Двамата стареи must know how to bring rest to the man of God. трябва да знаят как да донесат почивка на поставения човек. This is not the rest of the world. Това не е почивката на света. They must give him the grace to rest on the rock called Christ. Трябва да му дадат почивка, така че той да може да си почива must върху give him- канарата Христос. They must give him the time to pray and seek God. Тоест, трябва да му дадат времето, от което той се нуждае, да се моли и да търси Господа. That's what the first century believers did. Това е, което правеха вярващите през първи век. They did not inundate the leader with mundane problems. Те не занимаваха лидера с малки проблеми, които те можеха да решат. So the apostles could give themselves to prayer and the word. Така че апостолите да могат да се предават на молитва и на изучаване на Словото. When the leader was supported, Когато лидера е подкрепен, the Amalekites were completely destroyed.
амалечаните бяха напълно победени. When you support the carrier of grace in your church, Когато подкрепяш носителя на благодат в твоята църква, his grace gets exported into the marketplace. неговата благодат се изнася дори на маркетплейса. Suppose you are a businessman in this church. Да предположим, че ти в неговата църква си бизнесмен. When this grace is supported properly in the church, Когато по правилния начин неговата благодат се подкрепя в църквата, the Amalekite can't strangle your business. амалечаните не могат да задушат твоя бизнес. Your business will prosper Твоя бизнес ще преуспява, because the grace is supported. защото благодатта се подкрепя. This is a Поддържа се. simple key in the Old Testament Това е един много простичък ключ в Стария Завет for grace to be multiplied in the congregation. за благодатта да може да бъде преумножена в събранието. Amen. Come, give them a round of applause. Амин. Окей, може да им ръкопляскате. It's not only moral support for the grace carrier. И не е само такава подкрепа, поддръжка за носителя на благодат. The other way that you support the grace carrier is financially. Друг начин да подкрепяш носителя на благодат е чрез пари, Through your tithes, offerings, and first fruits. чрез твоите дарения, десятъци и първи плодове. The Bible says that the leader who leads in doctrine Библията казва, че лидера те води в доктрина is worthy of double honor. и този, който получава доктрината, е достоен да получи двойна почит. It is appointed by the Lord. Това е посочено от Господа. It is a principle of exchange in Galatians chapter 6. Това е принцип на предаване на благодат, който е описан в Галатяни 6 глава. Paul says that if I have given you spiritual things, Апостол Павел казва, аз ви давам духовни неща. is there anything wrong with me living off your natural things? Тогава какво лошо имам да живея от естествените неща, които вие ми давате? The Bible says, let the student Библията казва, този, който се получава в Божието Слово, reciprocate to the teacher да прави участник във всичките си блага този, който in го учи. all things. Във всичките си блага. It's a principle. Това е принцип. And Paul in 2 Corinthians chapter 9 И във 2 Коринтияни 9 глава апостол Павел speaks about the cheerful giver. говори за този, който дава на драго сърце. Said if you give cheerfully, И казва, ако даваш на драго сърце, God loves the cheerful giver. Бог обича този, който дава на драго And he сърце. makes a very powerful statement. И той прави едно изказване, което е много In силно. 2 Corinthians 9:8, Във 2 Коринтияни 9:8. after talking about cheerful giving, След като говори за този, който дава на драго that he сърце, said, now may all grace abound to you, сега казва, нека цялата благодат да се преумножи за ваша сметка. that in all things, Така че във всички неща, at all times, по всяко време, you may have all that you need да имате всичко необходимо, to abound in every good work. да участвате във всяко добро дело. Giving is a grace transaction. Даването, чрез даване се получава транзакция на благодат. 2 Corinthians chapter 8, 2 Коринтияни 8 глава. Paul said to the Corinthian church, Апостол Павел казва на Коринската църква, he said, you are not like the Macedonians. вие не сте като македонците. The Macedonians gave beyond their ability. Македонците дадоха отвъд тяхната способност. In fact, giving beyond your ability is borrowing to give. Всъщност, да дадеш отвъд твоите способности е да вземеш назаем, за да почитеш Божия човек. Is giving something you did not have. Даваш нещо, което на практика нямаш. I'm not sharing this from my own perspective. Аз не споделям това, защото аз така си мисля. This sounds insane. Това би звучало глупаво. But Paul commended the Macedonians Но апостол Павел казва на македонците, for giving beyond their ability. че са дали отвъд техните And in възможности. Philippians 4:19, И в Филипяни 4 глава 19 стих, that's a very famous scripture in Africa това е един много известен стих в Африка, because it's called the 419 scam. защото се казва схемата 419, Which is a phishing scam in Africa.
която е много ефективна в Африка. But we know that it's a powerful scripture. Но ние знаем, че това е много мощно писание в It Библията. says, My God shall supply all your need Моя Бог ще снабди всяка ваша нужда according to his riches in glory. според Неговото богатство в слава. This is because the Philippians gave 4 times. Това е за филипяните, защото те дадоха 4 And пъти. Paul reciprocated with a grace blessing. И Павел отвърна с благословение, което се беше пълно с благодат. He said, My God shall supply all your need И им каза, моя Бог ще снабди всяка ваша нужда, филипяни, according to his riches in glory. според Неговото богатство в And слава. what are the riches in glory? И какви са богатствата в слава на Господа? It's grace upon grace. Благодат върху благодат. Let me just conclude with this. Нека да завърша с това. Abraham went to war against 4 kingdoms, Авраам отиде на война и победи 4 царе. defeated the 4 kingdoms, 4 царства с 4 царе той ги got победи. all the wealth. И им взе всичкото богатство. He gave 10% of the wealth to Melchizedek. Даде 10% от користите на Мелхиседек. Notice he gave a tithe to a man. Тоест, той даде десятък на човек. Then the 90% И другите 90% he gave to Mamre, Eshcol, той даде and на Aner, тримата си приятели. 3 other people. Yes. Then the balance he gave to all his 318 servants. И баланса, това, което стана, разпредели между всичките си 318 синове, които бяха отгледани в So неговия I дом. want you to know that Искам да Abraham знаете, was one of the greatest givers in the Bible. че Авраам беше един от най-великите давачи в Библията, дарители. 5 things happened in his life. И 5 неща се случиха в живота му. Genesis 15 starts off like this. Следващата глава, Битие 15 глава започва така. It says, After this, the word of the Lord came to Abraham. След това Словото на Бога дойде към Авраам и рече. You get information from a Bible school, Вие получавате информация в библейското училище, but the word of the Lord you will only get when you become an extraordinary giver. но Словото на Господа ще получите само ако дарите изключително. It is a grace benefit. Това е полза от благодатта. Second grace benefit. Втората полза от благодатта. The Lord said, I will be your shield. Бог му каза, аз ще бъда твоя защита, That твоя means щит. God said to Abraham, I will protect you for the rest of your life. Всъщност Бог му каза, аз ще те пазя през целият ти живот до края на живота ти. Third benefit. Третата полза. God said to Abraham, I will be your reward. Бог му каза, аз ще бъда твоята твърде голяма награда. That means Abraham would walk in the presence of the Lord. Това означаваше, че Авраам ще ходи в присъствието на Господа през целия си живот. Fourth benefit. Четвъртата полза. God took him outside. Бог го изведе Said, навън look at the stars. и му каза, виж, погледни звездите на небето. So shall your sons be. Толкова на брой, ако можеш да ги изброиш, ще бъдат твоите синове. There are pastors that want to know how come they don't have sons. Има пастори, които се чудят, бе как така, аз пък нямам нито един They have син. never learned to give like Abraham. А те никога не са се научили да бъдат даващи като Авраам. Fifth and final benefit. Петата и последна полза. God took him outside and showed him all the land. Бог го изведе навън и му показа цялата земя, докъдето очите му можеха да видят. And the Lord said, all this land I will give to you. И Бог му каза, всичко това, което виждат очите ти, тая земя, аз я давам на That's теб. the grace of property. Това е благодат да имаш имот, There's a grace to inherit property. да наследиш имот. There's a grace to travel. Има благодат Yeah, there's a grace to travel. да пътуваш. There's a grace to get sons. Има благодат, чрез която да получиш синове. All of this is connected to extraordinary giving. Всичко това е свързано с изключително отвъд твоите възможности даване. When you invest in grace, Когато инвестираш в благодат, grace will be multiplied in your life. благодатта ще се преумножава в твоя Amen. живот. Grace and peace to you. Амин. Благодат и мир на вас. May the Lord bless and prosper you. Бог да ви благослови и да направи да May He bring благословявате. great increase in your life.
Нека тези принципи да бъдат в May you живота ви. move onward and forward. Да се движите напред и нагоре. May sickness and disease not visit you and your family. Болести и заболявания да не May the идват Lord в give you семействата ви immunity и да from не every върху attack of вас. the enemy. И всички атаки на врага да бъдат отблъскнати във вашия живот. May the Lord make you 10 times wiser than the people of this world. Бог да ви направи 10 пъти по-мъдри от хората в този And свят. may the Lord make you rule in the midst of your И enemies. Бог да ви направи да управлявате посред вашите врагове. May the Lord give you boldness and leadership. Бог да ви даде лидерство и смелост. And may wealth and riches come into your house. И богатства и съкровища да дойдат във вашия In дом. the name of Jesus В Christ our името на Lord. Исус Христос. Amen. Амин.